Сега за един протест, първия протест на сервитьори и бармани. Насрочен е за днес, а в 12 часа в Пловдив излизат, а в 13 часа е насрочен такъв протест и в София. А за недоволството ще ни разкаже сега Илиян Велков, който е в Пловдив, с част от хората, които ще излязат в 12 часа. Добро утро! Добро утро от Пловдив. Протестът ще се състои пред община Пловдив, тук на площад Стефан Стамболов, където се намираме и ние точно в 12 часа. Недоволството на хората е провокирано от факта, че според тях държавата прилага двоен стандарт относно противоепидемичните мерки. Според тях в големите търговски вериги те не се спазват, а в същото време стотици хора са без работа заради затворените бизнеси. Знаете, тази година нощните заведения са работили общо 6 месеца, а ресторантите вече са затворени повече от месец. С нас са част от работа в бранша. Ива е една от тях. Здравейте! Добре, какъв е повода да се включите в протест? Повода е, че милиони хора, т.е. по-малко от милион сме, но останахме без работа. Всеки от нас има семейство, има доходи, сметките му продължават да текат, а просто ние сме на пътя в момента. Какво правите сега в момента, когато сте без работа? Каква е алтернативата? Стоим си вкъщи. Пазим се от вируса, никъде не излизаме, но като гледаме по-голямата част от хората, доста излизат по големите хипермаркети, магазини и така нататък. Има доста големи струпвания, което за нас просто е неразбираемо. А къде празнуват хората сега при затворените заведения? По домовете си. Има доста събирания, между другото. Къде по-добре? По домовете или някъде, където спазват противоепидемичните мерки? За мен някъде, където се спазват, естествено. Илия също работи в бранша. Какъв повод ви е да се включите в протест? Смятам, че има двоен стандарт и мерките не са равни за всички. Не намирам логика в това 15 човека да могат да се съберат в къща за гости, а същите 15 човека да не могат да седнат в ресторанта. Няма. Вие сега на практика сте без работа? Да, без работа съм. Търся си нова, но трудно е хора, които са работили дълги години в бранша, да бъдат наети някъде другаде в момента, тъй като на всички е ясно, че когато тази ситуация отмине, всеки, който е работил в този бранш, пак ще се върне обратно. Смятате ли, че са адекватни мерките, които се взимат в момента? Колко са адекватни, от здравна гледна точка не бих могъл да коментирам, но спрямо този бранш не са адекватни. До нас са и още хора, които ще се включат в протеста. Здравейте! Вие подкрепяте ли недоволството? Подкрепяме го напълно, все пак сме в този бранш, останали сме в България, млади хора сме, искаме да се развиваме тук и накрая вижте какво получаваме, каква подкрепа от нашата държава. Според мен мерките не са изобщо адекватни. Защо ни разделят на два бранша? Ресторанти в хотели и отделни ресторанти. С какво сме по-различни ние? Абсолютно нищо. А за какво настоявате? Значи или мерките трябва да бъдат по-строги от 21-ви или изобщо трябва да отпаднат. Това не е адекватно мерките да останат. Ето, докторите казват, че има отново пак заболемостта е същата, жертвите са същите. Или трябва да станат по-строги мерки, или да изобщо да отпада всичко. В Пловдив за два дни има 515 оздравели и 22 приети в болница. Смятате ли, че при тези нива трябва да се приложи някакъв регионален принцип на отваряне на заведения, регионален принцип на мерки, а не да важат за цялата държава, каквито са част от исканията на протестиращите? Абсолютно, абсолютно. Нека градовете се разделят на точки. Както в Италия? Абсолютно. Ето, Италия имаха най-много жертви. Справиха се хората. Всичко им беше наредено. Тук при нас е един пълен хаос това. Вие за какво настоявате? Ами, абсолютно също, както каза той, това в момента е не е някакси така редно, както се казва. И приемливо. Да, и приемливо, защото много хора останаха без работа, особено младежи. Това, което знаем е, че към момента в социалните мрежи, където се организира протест, участие се заявили 700 души. На този фон общинския кризисен щаб в Пловдив заяви, че отменя коледните базари, но ще организира празнична новогодишна заря. Благодаря.